Крунсбеге, с мен Ники. Днес ще направим реклама на този клан БГ ловци. 4 човека. Трябва да имате реквестър за роб 600. Тотал поинтът ми е 2089. Ето го и кода. Да, само реклама исках да направя за този клан. Ако ви харесва, влизайте. Чакай да запиша хай. Добре, ако този клан ви хареса, влизайте. There is enjoy can join. Да, ще ви приемаме и всички, само тези, които са нагоре с 600 точки. И да, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се, който ви е харесал. Ако е така... Добре, само една атака ще направя. Но твърде нубски. Не. Имат много малко... Търси за ресурс. Да, ресурс, нали? Точно това търся. Имаш 5 уизарда на 5 левел от мене в класа. Добре. Този мисля, че може да го убия. Да, това има доста пари. Касала къде му? Той е празен. Сигурно. Да, празен е. Празен е. Всичките. Имам така. Не, ще пусна от началото. Не пускай още така. Виж как стрелят. Ти виж моите. Чакай. Сега ли да пуснем касала? Не, тук ще пуснем рейд спела. Ще изчакаме само за... Тук пускаме касала. Това са от Ники Уизарди на 5-то ниво. Той е най-силният от нашия клан. Защото той е започнал преди... как да го кажа? Преди вас. Преди вас, тези, които гледат. Да. Добре, взе го. Да си няма нужда. Не съм си изтеглил Хелин апдейта. Мисля да го имам. Аз не. Ама гъто, вместо да се слага билдерите във ъгъла, той ги е сложил тук единия. What the fuck? Колко съм прост. Карай малко пари. И слагай 2 хила и 1 реч, не... Да, аз това слагам. 2 хила, 1 реч. И... с уизарди ще направим с една атака. Сега ще хабиш джемове, ти нямаш. Не знам. И да, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се, той да ви е харесал. Ако така, коментирайте го, споделете, се молете за канала ми. И чао!